Година след смъртта на Ани Явор, нов протест на булевард Сливница. През май 2023 година 18-годишен шофьор с книжка от 3 месеца блъсна и уби на място двойката. Протестиращите отправят призив към обществото за отговорност на пътя и апел към институциите за активна работа за повишаване на безопасността на движението по пътищата. Бетина Михайлова е с организаторите на протеста. Добър ден! Добър ден! Точно преди една година тук на столичния булевард Сливница двама младежи загубват живота си след като са пометени на пешеходната пътека от млад шофьор, който тогава има стаж зад волана едва 3 месеца. Година по-късно граждани са причастни към погубените животи, отново ще излязат на улицата знак на протест. Подробностите вижте сега. Пешеходна пътека, удар и два погубени живота. Така точно преди една година на днешния ден, 17 минути преди полунощ, приключва земния път на Ани и Явор, които завинаги остават на 24 и на 22 години. 19-годишният Адриан врязва автомобила си в тях с около 100 км в час. Година по-късно граждани отново ще излязат на мястото на трагедията, за да почетат паметта на двамата младежи. Паралелно с това да изразиме своята непримиримост към войната по пътищата. Едно явление, което се вихри от много време вече в нашата държава. А надежда, че ситуацията по пътищата у нас може да се промени, според Жулиета, има. Но начинът е мерките да бъдат постоянно затегнати, а не периодично, уточнява Евгений Христов. Трябва да са всеобхватни, всекидневни. За жалост, недостигът на патрули в София е очевиден. Само за нощна смяна в София са 3 патрула, в цяла Югозападна България е само един патрул. Тези патрули на пътна полиция са крайно недостатъчни за да се справят с ситуацията. Мерките, които се взимат, да, дават някакви резултати, но статистиката все още продължава да отчаива. Организаторите на протеста призовават всички, които не са безразлични, да се присъединят към днешния протест, защото залогът са собствените ни животи. И още да бъдем по-осъзнати и отговорни на пътя като общество, а институциите по-ангажирани. Протестиращите се събират тази вечер в 18.30 часа. Демонстрацията ще започне тук, на мястото на трагедията, и ще продължи с мирно шествие до булевард Константин Величков. Това е от тук, колеги. Бетина Михайлова, благодаря ти.